Това на кой ви прилича? Кое е? Кое е? Айде да се съберем. Айде, всички сме тук. Ево то бушмен. Бушмен. Айде, събирайте се по центъра, в кръкът мангалчета и да снимаме. Кобам. Опни БГ басма. Кечо говори пръв. 4, 3, 2, 10, 9. Дами и господа, вие сте с всички нас. Много хора сме за това, няма нужда да казвам всички имена. Но ще ви предоставим този нов survival, нов вид survival, който се нарича комедиен survival, така. И ще ви предоставим много забавни сцени и интересни такива геймплейове. Като за начало предлагам да сечем това дърво. Изглежда доста късно. Айде двама мъжаги да отидат да го започнат, така. Аз съм единия мъжага, хайде. Айде да усерем дървото. Айде. Цепете са народници. Един самплинг падна. Аз ще съм фермера на... А този Рачи, кой е? Това е то диджей Денис. Да. Поне така се мисля. Ще бъда фермера на острова и... И коша си. Защото фермер търси жена. Първо ще събера си. Тук ще не е къща в тази дупчица. Пак ли тук е? Али как забива? Нищо не забива. Сигурно записва. О, здравейте всички, аз съм Асасин Чек 2. Аз съм Клечо и... ще бъде... Клечо, он е с бронята. Он е с бронята, дето он ще го удари си малко. Да го бие. Оп. Абе аз по-добре да не прикавам изобщо. Говори, защото... Кой е Федрон? Get the fuck out. Какво ста тук е? Аз правя магии. Кой е този дебел човек, който ли... О, не! Помощ, зомби! Какво стана? Аре, видял се смърт. Майка ти стара. Ай, мри. Ай, гледай какво ста тук е. Това е забавната част на този survival. Аре, кокошката умря. Никой не умрял! Ще избия всички чая. Пора първо да направим оръжие. Пора да бягаме. Така, мисля, че ви отведох в друго измерение. Може да Взимам каквото има в чест. Да, вземете каквото има в честа и да бягаме. Кой има в частта? За... Има гънпаудър. Какво направи са това, бе? Аре, фаст, идат. Тупи. Още един ден и също. Как ти го тупи? Ой, нормален ли си? А тази жена, бе? Аре, фаст. Иди са, бе. Аз влизам в мината. Айде, цът! Прав честно. Добре, да бяхте взели често. Не. Клечо го взима. Как се скачи? Имам два често и... Добре, измисли сте го. Абе, някой от вас има ли Left 4 Dead? Кой затвори? Аре, слайте, нека е чест да достане нещата. Имаме чест. Направете с стринговете... кажи го е, въдица. Добре. Правете въдица и веднага да се намерят. Трябва ми дърво. Тага риби да се намерят. Кой има дърво? Имам едно парче дърт. Дай. Кой ме бие? Имаме ябълка, това ми помогна. Тая ябълка беше. Ти си я хапал. Ще го еба в наглото копе, да. Опа. Това ще сложим цензура. Абе. Марш, бе!
Добре, кой е този дебелак, който... Сега ще живеем на открито, без това няма мобил. Вън. Аз па направих лък вместо върица. Нищо, може да се целим един друг. Браво, Ще си ядем месата. Май повече стринг няма намеря. Дете намерете паяци. Пац откъде? Добре, първо да намерим кол. Мани го тика от рани храна. Обградили сте спалнера, още излизат зомбите. Трябва да се сложи отгоре торч. Ти си едно от тях си. Си убата към мене, бе. Ами, да те бие, бе. А, те са две. Привет. Взех нещата и бягам. Ой, не. Взех нещата и дим да ме няма. Имам багажа си, дим да ме няма. Аз ти я пяля, бе. Бе, Не търсете известно време. не ме търсете известно време. Това излезна навънка. Кое? Некой вземе затапи това. Окей. Каква тапа е? На тап. Търсете кове. Аз взех кофа. Сега ще вълдавя всичките. Едва се поддържам жив, бе. Абе ни, какво? Кирка имаме ли, бе? Не. Какво стана с дървото? Абе не оцеляване, цирк правим. Не си игра на дим. The fuck? Каквата вода, бе? Едно зомби гори. Какви са тези ташаци? Не мога да сложим едно дърво. Аз съм сложил, ама това не е... Я някой вземе го сложи това. Да правим много вирилче. Не. Край вече записане. Добре, това ще е комедия. Видео се. Нали това казах, че любима част на Цирк. Абе, Опа! Аз па съм гладен. абе не виждате ли, че сме малко, бе? Къде отиде една жена? Така, намерих врати, дами и господа. Браво, бе, как ги намери? Абнах си. Какво подява вече? Абе, какви са тия врати, бе? Половинки се използват за джиджаци. Един лист хора от Северна Америка. А това вече са големи истински врати. Те се използват за такива висши американци. За президенти. Тези мъничките врати могат да стъпват на всякъде. Си мислиш за високо. Те са като топче. Абе, на този остров някой ще не види ли какво направим? Сигнал. Какъв сигнал, бе? Ето вижте, сега съм на едно голямо токче. И... мисля, че летя. Сега ще направим сигнал, бе, да навидят. О, Това също става и за препятствия за коне, които прескачат. Доста добре измислена врата. Предпазвам да излезем и да много убие това. хора, това оцеляване ли е изобщо? Това е ташак оцеляване, бе. Да стана дума. Ема да видите Кратко е сигнал. живот. О, Розофуй, дедовия. Сега ще го запалим, за да навидят. На едно сърце съм. Искам да се кача горе. Чакай, имам кофе. Мама ви, бе! Той умря. Стига, бе. Запали този робот. Какво да ви кажа? Такава неорганизация, да ме запалиш на един такъв хуй, това е пълна неорганизация и никакъв респект. Пълна порнография. Какво стана тука, сега си яба майката. Предлагам да се
крием в тази бутка. Аз се крия зад вратите, какво знаете вие? Мама му стара. Да, вие сте на изключително събитие. Целят тях папараци. Чакай, ще ги трепя с кирка. Аз съм взел две пъти и ще се защитавам. Убил го е! Убил си ти, аз го убих, Не, аз го убих. Тук има лъжа измама. Дадох си игра един в това. Топа фо... какво стана, Тия са пъгнаха. Пълна неорганизация. Бати анархията. Фак, какво става? Вода. Айде пусни малко музика. Каква музика е? Ето, направим... такова, Тякам на джубокса. как беше за нова? И сега изакаме един диск. Така беше това за нова? Таймс... 15. Не. 13 000. Сега е доста драматично, нощеме, бием се с летящи чудовища. И едновременно това е напълно изживяване в стил Хирошима. Баба ти. Айде да взривим с динамит. Река да летя сега. Окей. Странно, котката, колкото и да я кастрирам, пак забременява. Как си давам креатив, бе? Пускай ти да е динамит, бе. Вие какво стана? Да, благодаря ви, че ме взривихте, вие сте доста добри приятели. Потрошихте изпълнара, Ето още го... Нещо се багна. Да, това е нашето оцеляване. В момента се чувстваме оцелели, докато кораба пристига за нас. Какъв кораб? Скоро всички ще бъдем спасени и ще си гледаме кефа на хабайте, но трябва да избием тези чудовища, които играта ни спамва. Женска такава. Я шпайжина. Заклещих се в тази пайжина, благодаря. Ето, вземи тази врата в знак на добра воля. Ще се мре. Няма би ме! Умри ме! На половин сърце съм, благодаря. Та броня на сината пази. Фак. Да си си го сложиш. Фак. Не бе, папаци! Хора, какви са тия мили животинчета? Това бях аз. Някакви зелени животинчета. Предлагам да им скочим на бой. От 6 човека само 3 говорят, бе. Какъв е този бункер, бе? Пълна анархия. Аз да питам сега. Хора, видеото свърши отдавна. Нищо, аз записвам все още. Аз не съм с платената версия за това. Искам да питам сега колегите на края на оцеляването как мислите вие, чувствате ли се оцелели и как бите обяснили преживяването? Аз се чувствам, все едно съм прял с банички. Аз обичам фъстъчно масло. Усрахте острова, браво. Пълна порнография е. Не организация, просто няма това. И порнография, анархия. За всички са виновни продуцентите. Те такива сценарии ни бяха дали. Просто пълно неуважение към... Смърт за продуцентите, бе. Това съм аз, бе. Кой е това, бе? Кога умри? Брат му на него. Аз нищо не съм казал. Намерих нещо. Мисля, че... Браво, са смърт. Аз се покрих във водата. Това има трепай във водата, бе. Кирил Метори и брат му на него. Киро?
Как си там геймът? Наклонен черта Game Mode име едно, примерно. Ама не знам кой ще качва клипа. Вече съм overpowered. Ай, по-добре да спрем цирка. Не, предлагам да продължим да направим една къща, за да може да видят хората. Какви сте крипари тук, бе? Ние сме подрастващо поколение и трябва да види се добри. И аз съм в критично положение, че си винаги ще може да разчитам на Точно сериозен Дими се смея. Цирка свърши, защото аз съм с броня и вече нямам умиране. Някой ми сложи Game Mode. Предлагам продължим с оцеляването, като нарисуваме един кораб в морето и кажем, че сме оцелели. Това е доста добро. Оле, боже, какво става тук? Айде. Вземи тия прасета. Вземи, Мале. Абе, едва живее във водата, е. Айде. Раптора замина. О, ще намаля само да. Това е още началото на нашето оцеляване. Оцеляваме още дълго. Къде изчезна това, бе? Най-как ще най-просто оцелява. И сложа това. Караме да ни. Снимай се, снимай как го караме. Они са идиоти. Знам ли това цирка свърши? Тук, на сетния. Дами и господа, ние оцеляхме. Добре ли се намерим? Дами и господа, Ай, приятно. Янат, Няма се види.